На Clash of Clans. Много сме с играта. Трети епизод. Много отдавна не съм снимал. Доста неща се промениха. Това е втори левел. Вече тук имаме Кенан на 7 левел. Представете ли си, хора? Кенан на 7 левел. Вау! Добре. Вече това е на 5. Ако мисля, че вие знаете, не знам. Тук така. Имам джайанти. Давай, глупости. Имам джайанти 4 левел и барбериани 4 левел. Но сега още не мисля да... Не мисля... Просто да се смени... Бърках се вече. Сега ще направим 2 атаки, понеже имам за толкова, само че преди това моята тактика за клан. Понеже постоянно ме изхвърлят от клановете, защото ми трябва за битките герои и ме изхвърлят от всички кланове. И когато винаги гледам да вляза в клан, който има купи. Или има доста купи. Или leave request and leave and go. Bicon Titans PH. Днеска, ако може да заредиш 50 от 50, само да изчистя така. Ако може да се благодаря. Indian what it... Абе, как не пише 39? Защо влизам тук? Топ лидер. Indian Limiters. King Queen? Не. Аре бе, брат. Изтървах го. Oh, the best. Oh, the best. Тук донейтите как върят. Слаби донейти. Слаба работа. Това не е слаба работа. Това не е слаба работа. Но това е. Ми трябва джайант. Да, това вече е 11 левел. Това е втори. 4 левел морта. Тук е 5. Трети. Да! Вече имам дар барака. Струва да си дар в време. Те са болни. Тайм-аут! Добре, хора, сега ще направим няколко игри на пауза и ще пуснат ново клипа. Добре, хора, както виждате, събрахме доста ресурси. 720 хиляди. Доста е. Не можахме да вземем така. Ако някой изобщо се интересува от това, може би ще тук мога да се събирам за Теслата. Тук няма нищо. Или да събирам за Dark Driller. Само че трябват ми 1 милион и 600 за тези двете. За да мога, нали така, повече да събирам
да почвам да събирам Dark Shield. Добре, този епизод беше кратък. Сега, между другото, понеже мога, ще ви пусна реплея на тези. Извинете, но малко ще ви забързам. Тук спомнях. И тук направих грешката. Да спомням. Това. Миньоните. Арбата ми се случва и възвъна на един път. Но пак си го разкърчих. 100%. Там стана добре, понеже те ходиха да го атакуват, докато... Да, а пък... Той се реши подземните, а пък магиосниците го... И тук станаха 100%. Тук взех 41 купи, което беше доста добре. Взех доста злато. Чакай, не тази битка. И сега ще пусна и втората. Не така. Тук, където малко се поизложих, понеже няма други. Имаше доста стени. Имаше и барбер. Ако нямаше барберен клиник, можех да го взема, понеже нямаше с какво да се занимават другите. Сега ще видите къде точно се прецаках заради барберен клиника. Можех тук да спална, нали, няколко. Взех златото и взех елексира. Злато не знам дали стана много. Тук пробихме лесно стената, понеже беше от голд. Ако бяхме тръгнали от тук, ще да бъде малко по-лесно, така да го кажа. Не взем направо елексира, обаче не може да взем златото, понеже не щяхме да минем през тези всичките, да ги заобиколим. И тогава вземем тук и просто не може да стана. И тук дойде барберен кинга, който, ако не се беше намеси, както виждате, той взима доста деймидж на джанчите и те не можаха да се свършат работата. Отзаде го стреляха, но все пак не можаха да свършат никаква работа. Взех Танхола, което беше също важно. Взех тук, понеже остана един магиосник. Мортър не, обаче сега Мортъра почне да ги стреля. Мизих се сама, и Мортъра почне да ги стреля. И тук почне и Кенена. И така ще се завърши. Остана доста голд. 150 000, което не са. Ако имах балони, примерно левел 7, понеже се е случвало да ми донейтват, можеше да бъде и да взема абсолютно всичко. Добре, това беше от този епизод за днес. За другия път ние сме ProBG от всички нас. Чао!